И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод Ender Goal-а. С мен разговора е Мерцедеса. И днешния епизод ще кажа, че има голяма томбола, т.е. мега томбола. Тази мега томбола ще представлява 60 дъпа. Един от вас ще спечели, другия победител ще спечели 16 дъпа. И другите 9 души ще спечелят по един фул сет, един меч и една легендарка. Ето тук всички, както виждате, всички са фул сетове. Тук съм ги приготвил. Виждате. Даже някои си имат бонус някакви работи. Но общо взето всички са фул. Всички са мечове с шарпния аспект и файер аспект и глупости. Така че, как да се запишете, трябва да лайкнете клипа и долу под клипа в описанието да напишете запис и ника ви в Ender Goal-а. Кога ще бъде изтеглянето? Днеска сме... Коя дата сме днеска, бе? 30. Значи 1 юни вечерта ще бъде изтеглено точно ден на детето. Това ще е мега томбо по случай 1 юни. Подарък на децата. Подарък на децата, да. Надявам се да ви хареса. Отново ще повторя какво ще е наградата. 60 дъп за един от победителите, за втория 16 дъп и за другите 9 души по един фул сет, меч и легендарка. Надявам се да ви хареса. Това беше от мен. Чао!